Ето ги и тях. И нека отново силно да аплодираме този символ на красотата, символът на розата Дамасцена, от която се произвежда най-драгоценното течното злато на България, от маслодайната роза, розовото масло. Дами и господа, царица Роза е тук отново при нас и тя ще открие нашето шествие. Дами и господа, говори царица Роза Мария Шамбурова и нейните подгласнички Константина Костадинова и Таня Чепилска. Ladies and gentlemen, Queen Rose Maria Shamburova and her runners-up Konstantina Kostadinova and Tanya Chepilska. Уважаема госпожо Стоянова, скъпи съграждани и мили гости на града ни, добре дошли на 122-ият празник на розата в Казанлък. Скъпи гости и приятели, след броени минути ще станете свидетели на едно пиршество за сетивата. Насладете му се и бъдете горди, че сте част от него. Нека заедно запазим духа на Казанлък. Честит празник! Нека празнуваме и се радваме на живота. Нека дефилето на красотата започне сега. Честит празник! Уважаеми госпожи и господа, гости на Казанлък, добре дошли на 122-те празници на розата. Добре дошли в шествието на аромата и на красотата. Още един път вашите аплодисменти за царица Роза и нейните подгласнички, които застават и на своите места. А шествието започва сега! Dear ladies and gentlemen, guests and residents of Казанлък, welcome to the parade. И пред вас ще дефилира бъдещето на града ни в розово, лилаво, синьо, зелено, жълто, оранжево,